Добър вечер, уважаеми зрители! Гледате ни на живо от студиото на Българска национална телевизия във Варна. Поздравяваме ви с добро настроение по повод Първа пролет. Към темите днес – Алжир, скъпоценния камък на Магреба и Сахара, живият музей в пясъците, са филмите, които БНТ 2 ще излъчи тази събота и неделя от 19 часа. Вълнуващи истории са разказани от сценариста Велин Пасков, режисьора Мариета Бобева и оператора Георги Христов. Велин Пасков е в студиото. Здравейте и добре дошъл. Здравейте или здравей, как ще бъде? Може и на ти, разбира се. Познаваме се от много години. Вие сте известен, популярен телевизионер тук във Варна, журналист, изключително ерудиран и водещ. В предварителния разговор това коментирахме, че така преди да има модерните големи телевизии, от епохата на по-малките телевизии има хора, които направиха така първите стъпки. Точно така, пионерите бяхме ние. И това е в действителност, надявам се да има стари записи, които да показват така активното ви участие. Вие бяхте дори водещ на новини. Да, бях водещ на новини, на предавания, тип игри и така нататък. Но там се научих всъщност да организирам такива пътешествия и след като вече навлязах в ново поприще след телевизията, съвсем различно от телевизията, това явно стана вътре някъде дълбоко в мене и малко по малко и най-накрая избухна и се върна в първоначалната си форма и този филм е резултат на една такава дейност. Да уточним следното. Филмът е в събота и неделя, т.е. това са две части тематично точно разделени така. От 19 часа. От 19 часа, точно така, две части. Първата се нарече за Магреба, имам предвид в северната част на Магреба по-скоро. Това е между Атласките планини и Средиземно море. Ще посетим столицата Алжир, на Алжир столицата Алжир и град Оран, най-красивия град на света според мен, тъй като съм отраснал там. А след това ще слезем надолу във втория епизод. Като казвам надолу, имам предвид на юг. Буквално в не най-южната част на Сахара, защото там не е много сигурно като се ходи, но отиваме буквално в центъра, градове като Елголея, Чимимун, Гурара и така нататък. Какъв е поводът за посещението в Алжир? Поводът, всъщност, ние отидахме, екипа, който беше там, отидахме за да посетим изложение, туристическото изложение, най-голямото туристическо изложение, което се провежда в столицата Алжир. То е интересно, защото то е фокусирано върху Африка. Рядко се случват неща, които са фокусирани върху Африка. Представени са много африкански държави и също така са представени, разбира се, и най-големите туристически забележителности на Алжир, защото тази страна прави всичко възможно да се отвори и да вземе своето достойно място на туристическия пазар. Не знам дали знаеш, той е всъщност, убеден съм, че не го знае, защото той е свързан с Алжир. През 23-та година, миналата година, Нью Йорк Таймс дори излезе с една статия, че Алжир е една от 25-те дестинации, ако не се лъжа, които трябва да бъдат задължително посетени, ако се смятате за голям пътешественик или турист, което е показателно за това. Та това беше повода, иначе... Велин Пасков, каква е връзката ви с Алжир? Личната ви връзка емоционална? Личната ми връзка е много здрава, много силна, като корабно въже дебела, защото 70-те години тогава беше много популярно. Аз съм го казвал и друг път. Много български специалисти отиваха да работят в чужбина, особено в тази северната част на Африка, като се започне от Либия, Тунис, Марокко и разбира се Алжир. Баща ми замина. Баща ми беше архитект, градостроител, един от така добрите архитекти във Варна, архитект Емил Пасков. И няколко месеца след като той отиде, ние се присъединихме. Много добре помня. Бил съм на между 3 и 4 годинки. Самолетния полет през Атина летяхме. Помня, че бях невероятно жаден. Просто умирах от жажда. Само това ми е в главата, но майка ми след това ми каза, че просто не са и дали пари, защото нямало долари, тогава имало само рубли. Валутни. Сега не знам дали е истина цялата история. Както и да е, това не е важно. И там вече започвам детска градина. Помня, тя беше една католическа френска детска градина. След това лицей френски, лисе Пастер. Този лицей, между другото, в град Оран, е един от най-известните лицеи не просто в Оран, а в цял Алжир. Аз се гордея, че съм учил там.
Там е, например, доктор Константин Тренчев също така е учил в този лицей. Това е едно място, което на времето е давало доста свободен дух. Пораждало и възпитавало в своите възпитаници този свободен дух. Също така друга личност, свързана с България, учила в този лицей, е господин Андреас Бейкос. Той беше шеф на Европейската инвестиционна банка, предпоследния, не този, който е в момента. Аз го познавам, той е няколко години по-голям от мен. Даже сега ще му пратя снимките от този лицей. Така че това е връзката ми с тази прекрасна държава, която аз много обичам, с страхотни спомени. Златните години за моите родители, баща ми на 30 и няколко, майка ми и тя на толкова. Желание, приятели французи, приятели араби. На Великден ние носим яйца шарени, като дойде Рамадана сега. Голямото ядене на Овнешко започва и така. Нека видим кратък откъс от филма. Безспорно, традициите гарантират висок туристически рейтинг, независимо дали става въпрос за кулинария, ритуали или архитектура. А в столицата Алжир има място, което обединява тези три катализатора на туристическия бизнес. И това е Казбата. Бялата съвременна част на столицата е изградена в равното край морския бряг, но сърцето на Алжир е старата му част. Думата Казба произхожда от арабски език и означава крепост. За всеки арабски град това не е просто най-високата му част, това е сърцето му, а в Алжир това е и мястото, откъдето тръгват всички туристически обиколки на столицата. Този надпис е за информация на всички, които ще се потопят в тесните криволичещи улички на алжирската казба. От 1992 година тя е част от наследството на ЮНЕСКО, а този камък разказва за първите стъпки, свързани с нейното възстановяване и превръщането й в туристическа забележителност. Казбата има неповторимо градостройство, изцяло съобразено с релефа. Тя е обърната към пристанището, което рязко контрастира на белите и краски със своето дълбоко синьо морско сърце. Според гениалния френски архитект Ле Корбюзие, това е перфектната градска архитектура, защото всички къщи гледат към морето, сякаш очакват както добри новини Ел-Хейр, така и лоши за корабокрушения или изчезнали моряци. Това определено не е музей на открито. С работно време, с билети, с магазинчета за сувенири. Казбата има свой пулс, свои реални обитатели. А те са навсякъде из малките улички. А те съответно ви водят из реалния живот на Алжир с неговите цветове, ухания и усещания. Затова е задължително да посетите някои от традиционните къщи, които са се превърнали в нещо много повече от ресторант. Те са малки и тесни, но усещането в тях е силно като бентовия чай, който тук сервират след обяд и има зашеметяващата сила на истински парен чук. В средата им има затворен вътрешен двор. От една страна, в горещината на лятната жега, топлият въздух изчезва нагоре, като го превръща в естествен климатик. От друга, всеки дом е свято и лично място и никой няма право да навлиза в него. И точно по тази причина терасите на покривите са толкова важни в казбата. Те са всичко. Те са като прозорец към света, така и крайната точка, отвъд която жените не можели да пристъпват. Отново към моя гост, сценаристът на филмите, посветени на Алжир. Как тази страна е тясно свързана с България? Първо трябва да кажа, че България е много обичана в Алжир, защото тя е допринесла по много линии за развитието на тази държава. Най-напред около освобождението, свързано е вече с политика, оръжие, кораби, които са го принасяли и така нататък. Но след освобождението, както казах, много български специалисти са отишли там. Разговарях с посланника на Алжир в България. Доколкото ми казаха, числото е някъде около 6000 специалисти. При това това са специалисти с достойни професии, архитекти, лекари, геолози, конструктори.
Значи 6000 плюс техните семейства, вече тук става за наистина едно голямо число. И аз съм убеден и много ще се радвам тези хора наистина да гледат този филм. Аз съм убеден, че те ще го гледат. Аз няколко пъти съм гостувал на други места, съм споменавал за този филм. Просто Фейсбука ми гръмна. Къде откри хора, с които съм учил, представете си, 73-та година в това училище, за което говорих. Те ми се обадиха по телефона, което е много вълнуващо. Така че убеден съм, че този филм ще се гледа и не само веднъж трябва да се излъчи, трябва да се излъчи няколко пъти, за да могат всички хора, които са свързани с Алжири, като мен, го обичат да го гледат. Да се върнем на връзката. България е една от първите страни, която след освобождението подава ръка на Алжир. Дори един факт, който е доста важен. Например, първият официален матч на алжирския национален отбор на Свободния Алжир вече 62-а година е с България. Това е много важно, защото футбола обединява маси. Не говоря за реалния футбол, не говоря за чиновници, счетоводители, президенти и така нататък. Тук става въпрос за и дълги години наред, когато България не ходеше по разни световни първенства. Сега, тук може би не всички са запалени футболисти, но имаше преди много години един матч между Алжир и Германия, когато Алжир победи, аз виках за Алжир. Та връзката ни с Алжир е много голяма и съм надявам наистина да съм успял да я предада с тези прекрасни кадри на оператора Жоро Христов и на режисьорката, разбира се. Кои места могат да разгледат зрителите заедно с вас? Ох, местата са много. Знам, че имаме малко време, затова ще сбия нещата веднага. Сега това са кадри от столицата Алжир. На френски се казва Алже. Това е един от най-красивите музеи, който представя традиционната култура изобщо. Трябва да се знае, че Алжир е царството на керамиката, такава каквато е позната в Испания, каквато е позната в Португалия и така нататък. Всичките тези керамики, които се бяха видяни тук, те са произведени, една голяма част от тях именно в Алжир. Също така в столицата Алжир има много красиви места, които трябва да се видят. Чудесна ботаническа градина, например. Аз останах изненадан, не го знаех, че в ботаническата градина на Алжир се е снимал Джони Вайсмюллер за филмите си за Тарзан. Вместо да ходят в Африка, те са ходили в Алжир там да снимат. Прекрасни крайморски алеи, също така ще бъде показан, разбира се, любимия ми град Оран, с изключително, може би, най-красивото място в Алжир. Аз съм ходил на доста места там. Това е църквата Нотр Дам де Санта Крус, на една крепост кръстена на Санта Крус. И това е едно прекрасно място, което трябва да се види. Височината, буквално тъмно-черно, като вратовръзката ми. Не, по-тъмно-черно. Средиземно море и палмите и кедровите дървета. Това е една магия, която трябва да се види. Благодаря ти за предметите, които донесе. И аз лично ти благодаря, тъй като за първи път виждам пустинна роза. Да, пустинната роза, тази е доста голяма, между другото. Тя не е от сегашното ни ходене в пустинята, макар че зрителите ще видят и пустинята. Предполагам, че ще има кадри от нашите пустинни пътешествия, но тази роза тук е на 50 години. Тогава имаше малко туристи в Сахара, аз още пазя черно-белите снимки с моите родители. Тя е един от най-красивите и най-зрелищни сувенири, които човек може да си донесе от Сахара. Сахара е едно много приятно място. Тя е много красива. Аз се влюбих в Сахара най-напред с разказите, тъй като в училище много се споменаваше Екзюпери, който е летял със своите самолети. Има прекрасни книги за Сахара. И след това успяхме да посетим това място. Трябва специална нагласа, защото решихме да кръстим филма живия музей. Защо е жив музей? Защото когато ти в Етера, например, ти в Етера, о, чудесно всичко, българско, 5 часа, чиновникът заключва музей и никой не живее в Етера, нали така? Там има и ние артисти, които показват нещо. Докато Сахара, в Сахара се живее. Там са реалните хора, истинските. Всичко, което става, се случва. Има аромат на истина, на живот. Не винаги този аромат е хубав, нали? Но като искаш да отидеш в Сахара, трябва да свикваш. И там видяхме неща, които са мега автентични и затова съм изключително благодарен.
Там, разбира се, се предлагат и удоволствия, като за търсачите на приключения. Може да хапнеш, ето в момента хапваме кускус, прословутия арабски кускус. Ядат го в Марокко, в Тунис, в Алжир, разбира се. А ние в стола го едяхме два пъти в седмицата, вторник и четвъртък. И все пак, имаме минута до края на разговора. Кое беше най-вкусното нещо, което опита? Знам, че ти си любител, оценител на чуждестранната кухня. Две неща. Сбито точно и ясно. Кускус арабски е прекрасен. Трябва да има малко хариса в него, да е лютичко и да има щипка канела, за да бъде приятно. И нещо, което е изключително вкусно, това са оранжевите сладки злабия, които ядохме последния ден, заедно с лимоновия, типичния лимонов сладолед, който се прави с сурови белтъци в Оран. Сбито точно и ясно. Велин Пасков, благодаря ти много за гостуването. И аз благодаря от за това поколение телевизионери си ти, което умее да разказва истории, да ги описва, да пише за местата, които посещава и да увлича в интересен разказ околните. Това е нашата цел, да. Благодаря и аз за поканата.